Здравейте, клип му аз. аз съм Руслан Румов и днес вижте един на сизън пак опенинг на FIFA Mobile. А по-нататък в пак опенинг ставате или доели, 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 Така че останете до края на видеото защото Ние започваме тук с един пак от 500, ка нещо такова. Има още може 50 хиляди такива, така че да, по се за едно наистина масивно отваряне. Пък тогава да ви питам, може ли да ударим 100, 150 лайка, нещо такова. Вижте тук какво ни се пада от първия абсолютно нищо. Та, освен да преминем към втория, друг, друго решение няма. Та, може да пишете в коментарите дали бихте искали повече FIFA Mobile, дали бихте искали още един-два пака опенинга на Team of the Season в FIFA Mobile. Та да, защото аз съм подготвил много на FIFA 18, но не е толкова на FIFA Mobile. Ето втория пак от 500k. Какво ни дава тук? Абсолютно нищо за втори път. Защо така бе? Е. Ето тук наградите ми от това, именно от Върса така, свърши World Class 1 и взехме Агуеро просто, което е супер яко. А, самия пак то не ми го дава като пак така да се отворя, просто влизате си, обираш си наградите, окей, okay, натискаш и то ти излиза, е така смисъл. Ето който друг пак, който абсолютно нищо не се пара за пореден път и така вече, мисъл, само с един Агуеро не съм доволен, затова тук решавам да си купя един пас, uh, World Class пас който ще ми донесе супер, супер яките играчи за това пича и просто, вижте, вижте, имам да убивам абсолютно всички награди. Така че започваме веднага. А, тук съм го направил малко по така бърдичко да върви. А, за това в момента че ви лафя, където са по-интересните неща, съм забавил. Сега виждате някакви тук м -м, скил бустове, Емре, море, естествено. А, има уникални статове това, момче. Просто искам да му видите статовете, човек. Вижте ляво крило и погледнете просто. 1,57. Е, д -д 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 аз колко бързо го махнах, не е истина. Нищо, има супер яките статове. май го размених. Или такива спомени поне имам се. Та. Defender Skill Boost. И стигаме до Елит. Просто нека видим кой е елита, защото аз лично не ги помня. Аре. И. Пау! Какво е това тук? 82. Марка Рохо. Марко Рохо. Както искате. Uh, не е лоша карта, бих могъл да кажа. Аз, доколкото помня, продадох преди няколко дена. смисъл така, защото за какво ми е заболена. Тук пакваме се още някакви глупости, някакви пащита, глупости, скил. Това не е skill, това как му се викаше, бе, Сета. Не знам, такива ги паквам постоянно от всеки пак и вече ми е писнало от такива. Така че нека стигнем просто до елита. И тук от този елит. Този елит, ако не е нещо добро, не знам. Аре, нека видим какво ми се е паднало. То вече минало време с Малко пак е да подиша. Нека видим, Паул. И това е... Или гони. Защо? 80. Окей, okay, както и да е. едни много, много по-хубави неща напред във видеото. А, бях пакнал на какво ли и какво ли не. Тук пичаги, стигаме до 80 плюс рейтинг. Отново още един такъв пак. Нека видим тук какво ми се пара. Тук им предчувствие за нещо добро, наистина. Така че просто палците нагоре, нека видим. И това е Манолас. Костас Манолас, 85 рейтинг. Ако не се лъжи, това е за върса, так плеер от такъв пак. 80 рейтинг Манолас. Доколкото помня, го бях продавал за близо 500 нещо такова. И се кефих супер много. What? Директно прехвърляме към Community Team Season пак за 500 отново. Почти колко милиона съм ми изхарчил, не искам да знам, ако някой ги преброи му права ево. Така, ти да си, за да може някой пак да се повтаря, за което се извинявам, защото не съм гледал много при обработката, защото вижте какви неща ни се парат просто. 10 000, 15 000, пак 5 000, какво е това, бе, човек? И накрая вземе да е един такъв толкова без игра, че се разминаваме, очевидно. Тук обаче има пак за 1,5 милиона, просто... Милиони и половина пичаги. Вижте какви неща. Целият Тимов of the може да ви се падне. Може да се падна 4 икони. 4 икони пичаги. 4 кони. Погледнете просто Матеус, Роналдиньо, Вандерсар и това, ако не се лъжа, Пойоли беше, не видях. Видите просто, аре да ми даде един тимов да ярбе, човек. Какво ми дава? От 70, 74, 73, 72, нека видим последния играч, Не. Ми какво да направи, Пичаги? Ерик Дайер. Просто това е типично в идея, и смисъл. Мисля, едва ли не от 500 к паковете, щом нищо не отварям, ще отворя три пъти по-скъп. И пак ще ти даде нищо. Смисъл такъв. Това е един от най слаби да не кажа, най-слаби. -най смисъл 81 ли е най-слаби, не мога да бъда сигурен. Но пи, чай, виждате просто. За какво става дума? Ние продължаваме обаче с пак на Тук да не знам какъв пак отваряме. Лут, лут, чакай чакай, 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 че излезе. Това пак с гарантиран ти се си мисля. Просто е така, излезе гая. Окей, okay, окей. Okay. Пак носим гая. Супер. И доволен съм от гая. Честно ви кажа, наистина бях доволен като пак на гая, такъв поискефих се. Ето още един 80+. Мисля такъв елит след елит след елит след се получава в момента. Вижте каква веришка и тук се пада ПП84. Впрочем на стрима вчера на като фифа пакнахме ПП86, което беше супер яко. Така че идвайте на стримовете, парат са уникални неща, по 3 часа отваряме пакове. Community on season пак отново. Надявам се това да не е същия. Ако е същия, извинявам се. Нали, нека ви... 15 000. 5000. А, тук е някакви толкънчета. Естествено, няма, няма, няма Тимо Няма Окей, okay, но ще видите един уникален Тимо Сизъм пак в и не този пак. О, имав да сизан, от Висшата лига печага. Още 500 каза губваме. Просто не знам, не знам какво се случва. Супер много как губим. И какво пакваме? Нищо. В смисъл, какво може да пишете в коментарите вие, кои Тимо сизани са пакнали в FIFA Mobile, кой ви е най-добрия. Да, може най-добър ще го видите малко по-напред във видеото. И тук 15 000 ни дава. 25, тук виждам може да 3 айтема, така че имаше надежда за нещо. 5 000 и... Още един токен. смисъл такъв, защо да не ми даде 50 000 токена и 50 000 там? Това не бяха ски буст, как му се навикаха. Тук има е гарантиран Team of the Season, пичаги. Нека видим в кой ще бъде той. 89, я, но бог, пичаги. Просто ето това е Team of the Season, за който ви говорех. Уникален уникален 89 Ян Облак и тук Фифата директно реши да ни изхвърли, което беше отвратително от тяхна страна. А, тук ние продължаваме към пак 500 000 отново, защото няма какво явно друго да отваряме. 50 000 има да си за XP този път. 5000 000 си за XP. Окей. Okay. Естествено няма как да не ни даде толка ни момента наистина. То още е един толка. И не знам пи Не знам просто. Толка след толка след толка. И някакво XP време на време. Ако съм забрал това да го оставя, да го изрежа се та. Нищо. Окей. Okay. Ланега Team of the Season. Пак. Аре, нека видим. Тук наистина искам да ми се падне нещо, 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 нещо. Аре, последен пак. Този пак е опак. Кача палците нагоре просто. Аре, нека видим. Нещо, че има ли от този пак 10 000 Team of the Season XP. 20 000 Team of the Season XP. Толкън. И пак толкън. О, боже. И пичага, и това ще бъде от този пак опаник, Надявам се, още да ви е харесал. И доста масивен пак опънник. Аз малко плямпам глупости. То не е малко. Доста глупости на поплямпах. Но то това не пречи. Видите, уникални неща. Пакнахме, пакнахме Яна Облак, пакнахме Агуеро, който Агуеро не се лъжи, греше в Атлетико преди. Тъй, че двама такива играчи на Атлетико сега, се едно. Се нали, пакнахме още Гая бяхме пакнали, пакнахме Манола, пакнахме ПП, пакнахме никъде не лоши неща, така че мога да кажа един масивен наистина Team of пака Season пак opening, който може да споделите там в някакви Facebook групи, това мова. знаете си още за да се разпространят видеята на FIFA Mobile тъй като те са видеята, които кефят една част от аудиторията, FIFA 18, друга част от аудиторията и малко част от аудиторията се кефят на малко по-футболните видеа, които снимаме информативни такива. Uh, футболни видеа, в които джиткам, може да има за бъдеще, имало е, но вече ги няма. От канала съм ги махнал, не заради мен, защото други печаги не искат да се виждат. Както и да е. Uh, топ това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте. Пак ви казвам линковете отдолу към канала на Playgasm. Uh, да, днеска може би ще стримам за Playgasm, така че наистина палци нагоре, абонирайте се за Playgasm, ако не сте го направили отваряме уникални неща, тъй че очаквайте и FIFA 18 пак opening е скоро. Така както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.